Който се занимава с бизнес, има опит в бизнеса, предполагам знаете за франчайз моделът, който моят първи сблъсък и бизнес, така и допир, беше през 99-та година в Лондон, където 12 години имах точно този модел, франчайз бизнес модел, който е наистина добър, но времената се променят, ние трябва да сме гъвкави и да се адаптираме към новият начин на правене на бизнес. В днешно време, знаете, живееме в информационната епоха. Имаме много възможности за изграждане на много бизнес модели и за мен моделът с компания Enagic, който вече 9-та година аз активно развивам, не случайно кръстихме бизнесът на бъдещето, защото сравнявайки го с франчайз модел, с традиционният начин на правене на бизнес, магазин, ресторант или други такива подобни бизнеси, където имаме внос на стока, необходимост да набираме хора, които да работят към нашата компания, бих казал, че моделът, който ние имаме, държиме в ръцете си и развиваме доста успешно в цял свят. Бизнесът на бъдещето, това е проектът на компания Enagic или Kangen вода. Доста хора в България вече са запознати с свойствата на водата, но не бих искал тук и сега да споделям така колко важна е водата. Всеки би трябвало да знае за важността от пиенето на качествена вода. Просто това е един модел и имаме превозното средство. Това е системата, която ни дава компания Enagic, именно моделът, патентован в Токио, чрез 8-точкова система, която ние може да изградиме глобален бизнес с активен или пасивен доход. Това е модел, който първо, основният продукт, commodity, това е вода. Всеки знае какво е вода. Не е нужно да информираме и да говорим с часове по тази тема, тъй като повечето хора знаят какво е вода и защо трябва да пиеме вода. Но тук фундаменталното, което така и философията, която ние проповядваме чрез тази система, е важността от пиенето на качествена вода и с какво компания Enagic, този японски гигант, е по-различен от останалите видове води на пазара и най-вече чрез тяхната философия за разпространяване на продуктите на компанията, тъй като знаете, повечето бизнеси имат онлайн магазин или стандартни магазини, чрез които продават техните услуги или продукти. Философията на компания Enagic е малко по-различна, тъй като ние правиме живи лични демонстрации на индивидуални или група от хора, чрез които показваме важността от пиенето на качествена вода и с какво Kangen вода е по-различна от останалите води на пазара, дали са бутилирани или други филтри и системи за пречистване на водата. Именно така мистер Оширо, собственикът на компанията, който е основал през 1974 година, държи моделът и системата да се разпространяват по един и същ начин, т.е. ние като независими бизнес партньори правиме събития в офиси, които имаме в България. Нашият централен офис е в Интерпред, Световния търговски център в София, където всяка сряда от 18:30 часа правиме безплатни демонстрации на свойствата на Kangen вода. И именно това е различното от останалите компании и продукти, тъй като ние даваме първо знания, показваме важността от пиенето на вода, чрез тестове, демонстрация на други видове води, измерваме и показваме и доказваме важността от пиенето на качествена вода, която за мен Kangen вода няма аналог. Към днешна дата в света съм много благодарен на моите спонсори в Лондон, които така ми споделиха през 2016 година тази революционна информация. Също така много хора не вникват в същността и дългосрочният процес, който се случва, за да изградиме такъв бизнес модел. Тук трябва доста упорита работа, изискват се умения, които разбира се учат по време на изграждане на този проект. Не е необходимо човек да е готов и да знае всичко преди да стартира този бизнес модел. Затова аз препоръчвам всеки един да си намери ментор, спонсор, който да го опътва в това пътешествие и в изграждането на този бизнес модел. Лично ние правим доста обучения, работиме като силен екип глобално, имаме доста тимбилдинги, пътувания, круизове и доста така интересни методи за обединяване на екипа, за личностно развитие. Постоянно посещаваме отделни събития, които ние организираме и на други лектори, но наистина млади хора в България, които наистина търсят бизнес възможност и пасивен доход, горещо препоръчвам моделът на компания Enagic и вече имаме изградена инфраструктура, чрез която може да помогнем на всеки, да обучиме и да въведеме в начините на развитието на този бизнес модел. Както казах, отнемат около 3 до 5 години, за да се
изгради една здрава основа, но след това резултатите наистина не закъсняват, ако сме постоянни и не се отказваме. Така че за млади хора в България, без значение от възрастта, аз лично започнах първият ми бизнес на 23 години. Горещо препоръчвам и ако имате желание да се свържете с нашият екип за повече информация как може да изградите един дългосрочен, растящ, активен и пасивен доход.